бързо. Да, преди гърда някакъв. Ей, Батровското се замаша. Те са 40 км от тези до Русия. Как бе, те са около Русе и Турция. Част от Русия е около. Айде, о, това е също. Айде, с малко. Има обаче някой ми казва, че ще Някой трябва ли му сме таксан с две? Дай ги, здравка, че страшно. знам, че някъде... Здравко, също е просто. Ай, Дай. ясно. Банана Опа. искаш? Да, точно така направи. Аз това му обяснях, че ти има неумисли. Ай, бързо. То се е бахти кораве. Няма дидак, няма тук да живеят. Няма я, трябва. Точно така. Ай, чече. Имаш хубава стъпка. Малко по-отгоре. Ай, хубаво, дай. Атка, дай тръгвай. О, малко нагоре. Дидак,